Добре, нека започнем с един въпрос. Какво всъщност е общото между звука на гласа ни, да речем, движението на фондовия пазар или пък сърдечния ни ритъм? На пръв поглед – нищо. Но всъщност всичките, колкото и различни да изглеждат, могат да бъдат описани, анализирани и в крайна сметка разбрани чрез един универсален език. И този език е езикът на сигналите. В днешния анализ ще изградим разбирането си стъпка по стъпка. Първо ще си отговорим на въпроса защо изобщо се занимаваме с сигнали. След това ще дадем основните дефиниции. Ще видим как времето ги оформя, ще се научим да ги разпознаваме и класифицираме и накрая ще се запознаем с няколко основни букви от азбуката на сигналите, които изграждат всичко останало. И така, каква е голямата идея тук? В основата си цялата тази област ни дава инструментите да направим нещо изключително, да преведем сложните, понякога хаотични физически явления в прецизния и ясен език на математиката. А когато го направим, вече можем не просто да ги наблюдаваме, а да ги анализираме и дори да променяме информацията, която носят. И този превод е абсолютно ключов. Помислете си само, информацията е навсякъде около нас. Като акустични вълни от нечий говор, като електрически импулси в мозъка, като светлина, която носи изображения. Въпросът, на който тази дисциплина отговаря е как улавяме всичко това, как го представяме математически и най-важното, как извличаме смисъл от него. За да отговорим на този въпрос, трябва да започнем с речника. Има две думи, които са в сърцето на всичко, което ще си говорим от тук нататък. Това са сигнал и система. И така, какво е сигнал? Най-просто казано, това е функция, която носи някаква информация. Почти винаги, поне в нашия случай, тази функция ще описва как дадена величина се променя във времето. Например, напрежението в един кабел, налягането на звукова вълна или цената на една акция – всичко това са сигнали. А системата? Системата е това, което прави нещо с сигнала. Представете си един микрофон. Той е системата. Звукът от гласа е входният сигнал, а електрическият ток, който микрофонът генерира, е изходният сигнал. Системата е трансформирала един вид енергия, звуковата, в друг, електрическата, като е запазила информацията. Добре, сега стигаме до първото наистина голямо разграничение в начина, по който моделираме сигналите. И всичко се свежда до това как гледаме на времето. Дали като на непрекъснат, плавен поток или като на поредица от отделни моменти, от снимки. Нека си го представим с една аналогия. Непрекъснатото време е като река. Можем да измерим нивото на водата във всеки един миг, нали? Няма прекъсване. Дискретното време, от друга страна, е по-скоро като фотоалбум. Имаме само отделни снимки, които са запечатали конкретни моменти. Какво точно се е случило между две снимки? Не знаем. И ето тук идва и формалната дефиниция. Говорим за сигнал с непрекъснато време. Може би сте го чували и като аналогов сигнал. Това просто означава, че той е дефиниран за всяка, абсолютно всяка стойност на времето. Означаваме го с X от T. Точно това е онзи плавен, непрекъснат поток от информация, за който говорихме. Точно като реката от нашата аналогия. А този слайд показва перфектния пример. За момента не гледайте формулата, а самата графика. Вижте как синусоидалната вълна е гладка, непрекъсната линия. Няма прекъсвания, няма празнини. Това е визуалната същност на един сигнал с непрекъснато време, дефиниран във всеки един момент. И точно обратното, сигналът с дискретно време е дефиниран само в определени, специфични моменти, които номерираме с целочисления индекс N. Това са нашите моментни снимки или както ги наричаме проби от сигнала. И ето тази графика брилянтно илюстрира разликата. Погледнете, вместо плавна крива, тук виждаме поредица от отделни изолирани точки. Всяка от тях е една проба, една снимка, направена в точно определен момент. А между тези точки? Между тях сигналът просто не е дефиниран. Това е дискретен сигнал. Добре, освен разделението на непрекъснати и дискретни, можем да класифицираме сигналите и по други техни основни свойства. Да разберем тези техни идентичности ни помага да изберем правилните инструменти, с които да ги анализираме. Първата голяма разлика е между детерминирани и случайни сигнали. Детерминираните, като траекторията на една хвърлена топка, са напълно предвидими. Поведението им е известно за всички времена, описано е с точна формула.
Случайните, от друга страна, като шума по радиото, имат вградена несигурност. Не можем да кажем каква ще е стойността им след секунда, можем да говорим само за вероятности. Следващото важно свойство е периодичността. Един сигнал е периодичен, ако повтаря една и съща форма отново и отново до безкрай. Както показва и формулата, това означава, че стойността на сигнала в някакъв момент t е същата като стойността му след 1, 2, 3 или колкото и да е интервала на повторение. Този основен интервал наричаме фундаментален период и го бележим с главно t. Тук визуалното сравнение казва всичко. Вляво имаме правоъгълна вълна, която очевидно се повтаря до безкрай. Това е класически периодичен сигнал. А вдясно имаме един единствен триъгълнен импулс, той се случва веднъж и толкова. Никога повече не се повтаря. Това го прави непериодичен или апериодичен. И сега стигаме до един ключов момент. Хубавото е, че не е нужно да анализираме всеки сложен сигнал от нулата. Точно както думите се състоят от букви, така и повечето сложни сигнали могат да бъдат разложени или пък изградени от няколко съвсем прости фундаментални сигнала. Това е нашата азбука. Първата и може би най-странната буква от тази азбука е единичният импулс. Това е една чисто математическа идеализация. Представете си нещо, което е безкрайно кратко, безкрайно високо, но има обща сила или площ, която е точно единица. Звучи парадоксално, нали? Но този странен обект е абсолютно незаменим, защото ни позволява да видим как една система реагира на внезапно мигновено въздействие. Графично го представяме много лесно. Просто една стрелка в точка 0. Тази стрелка символизира този идеализиран, безкраен пик, концентриран в един единствен момент. И точно тази простота го прави толкова мощен инструмент, с който можем да проучим системите и да разберем как работят. Следващия ни градивен елемент е единичната скокова функция. Тя е много проста. Преди момента 0 е изключена, стойността е 0. В момента 0 тя рязко скача до стойност 1 и остава там завинаги. Това е перфектният математически модел за всяко внезапно включване, за старта на някакъв процес. И стигаме до, може би, най-важният периодичен сигнал изобщо – синусоидата. Виждаме я навсякъде. Наистина, и в природата, и в техниката. А красотата й е, че се описва много просто. Само с няколко параметра. Това А отпред е амплитудата. Най-просто казано, то определя колко висока или силна е вълната. А онова омега вътре, това е ъгловата честота. Тя пък ни казва колко бързо се случва всичко. Колко бързо осцилира сигнала. Колкото по-голямо е омега, толкова по-начесто са вълничките. Добре, нека направим една кратка равносметка на това, което видяхме до тук и да погледнем напред. И така, какво е най-важното, което трябва да запомним? Първо, че сигналите са езикът, с който описваме информацията математически. Второ, те биват два основни вида – непрекъснати и дискретни. Трето, можем да ги класифицираме по техни свойства като периодичност и предвидимост. И четвърто, което е и най-важно, можем да разберем сложните сигнали, като ги разглеждаме като комбинация от прости основни елементи. Полагайки тези основи, ние вече разполагаме с език, с който да описваме сигналите. Но това, разбира се, е само началото. Истинският големия въпрос е как да използваме този език, за да надникнем вътре в сигналите, да разкрием скритата в тях информация и да създадем системи, които да я обработват по начин, който е полезен за нас. А този въпрос ни отвежда директно към следващата голяма тема – честотния анализ.